Здравейте хора, аз съм Кинков и това е клип за един правец сервер. Първо, това е спалнано и второ, не знам. Значи, правилата са: не псувайте, не грифайте, приятна игра, админите са Персо и с блока. С мен е главен онър на сервера, Персо, кажи здрасти. Здрасти. Така, отидете на Лапсел за утиляция, за да си вземеш безплатен парцел и си заключи нещата с private. Да, има ги от най-важните плагини там за телепорт, set home и back. Това са къщите на админите. Така, отиваме сега в Lapsel. Така, ето го админа. За сега сервера няма много, само аз съм единствен човек, защото... От колко време е сервера? Ами, в първоначално играхме само с моят приятел, обаче реших да го направя привет, от една седмица го правим горе-долу. Не Да, от една седмица, от 2 дена. Това за 2 дена го да. направим. Е, Там с има, има спалнове, къщи и ферма. такива работи. Ето ги къщите. За нататък ще има още лапо, ще направят мина. Само да измисли какви да са. И какво друго да кажа? Неговия парцел тук. Да, той е мой парцел вече. Аз съм първи единствен играч. И ще очакват и това от мене. Добре. Кай, чао.